Най-малко 13 души са били ранени при въздушна атака във втория по големина град в Украина. Според властите в Харков, две руски ракети С-300 са ударили хотел, след което избухнал пожар. Спешните служби са евакуирали жители от района. От Киев съобщават за над 70 сблъсъка на фронтовата линия за едно денонощие. А президентът и външният министър на Украина пристигнаха в столицата на Естония. След срещите с лидерите на страната се очаква Володимир Зеленски и Дмитро Колеба да посетят и Латвия.